Здравейте, приятели! Весели празници на всички! Днес ще извършим един обряд, с който се казва чашата на изобилието. Сега се намираме в християнските празници Възкресение Христово или официалните празници, които са си нашите старите празници. Това е Белтайн. И на този празник ние ще си напрограмираме енергията на изобилие, на щастие, и той ще работи през цялата година за нас. Ще ни носи любов, благополучие, щастие, късмет. И сега стартираме. Богиня Изида естествено ни дава цветето на живота. Искам да благодаря на всички, които ми изпратиха подаръци, на Тиминушка, на Таня за естествените кристали и на всички други, които ми изпращате своята положителна енергия, за даренията, за донатите, за всичко искам да благодаря, както и за доверието на всички вас. И така, тук богиня Изида разтваря цветето на живота за мен и всички, които ме слушат, и настъпва възстановяване на нашата кристална решетка, нашата душа започва да цвети, се отваряме за изобилието на Вселената. Естествено, ключа на Изида отключва абсолютно всичко и се примахват всички блокажи, прегради, препятствия, негативни въздействия от всички сфери, аспекти на нашия живот. Изцяло ни се отварят пътищата на здраве, любов, щастие, късмет, финансов просперитет, семейно щастие, кариерна реализация. Естествено, тук идват на помощ божествената женска енергия на богинята майка, която има 10 000 имена във всичките си проявления. И тук приключваме с нещастията, предателствата, душевните мъки, приключваме с травмите от миналите животи, кармите, получаваме изцеление на сърдечна, на душевна мъка, емоционална. Тук се активира изчистването чрез звездните мисии, когато ние сливаме всичкия негатив, който е в рода, в земята, за да не го преработваме лично ние. И сега се активира заземлението за мен и всички, които ме слушат, моят род и техния род. Слив на всичкия негатив в земята, изброс на всичкия негатив в земята. И изцяло се освобождаваме от света на мрака. Също така, тук много важна карта се показва, защото историята за възкръсването идва от Древен Египет. Не е християнска. Тези, които са измисляли християнството, просто са взаимствали от другите религии. Най-много са били потърпевши египетските богове. Тук се възражда нашата душа, възстановява се вътрешното ни дете, троицата майка, баща, дете, Бог, богиня, човек. Освобождаваме се от всякакви мъки, потресения, зависимости, всевъзможен негатив и получаваме непробиваема защита, както и разрешение да извършваме всякакви ритуали. И тук е окото на Хор, което ни помага да научаваме истината, за да не ни мамят. Да можем да виждаме, когато всякакви манипулатори и вампири ни мамят, за да крадат нашите ресурси и време. И в момента се намират всички такива измамници, вампири,
всякакви манипулатори в моето пространство и пространството на всички, които ме слушат. И се разследват от А до Я, прекъсват всички вампирични канали, връщат се всичките ни откраднати блага, отварят ни се очите, пореснява ни се съзнанието и тези хора се изпращат на Висшия съд, за да си платят по най-високи параграфи, най-висока цена. Благодарим. И ето, за да потвърдим, тук излиза Касиел, който влиза в моето пространство и в пространството на всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моя род, техния род. Намират се всички врагове, разследват се от А до Я, намират се всичките им незаконни дела, веднага се представят във Висшия съд и се активира кармата, така че да започна да си плаща тук и сега и веднага с най-високи присъди, като се изплащат и най-високи лихви. Се примахва всичкото си възможно негативно, кълдасло, видмъство, магически, енергетически негатив, всевъзможно вълшебство, всевъзможни порчи, проклятия, зла, завист, злост, слова, дела, мисли, всички си възможни негативни програми, подпрограми, структури, програми, всякакъв род и произход, всички си възможни източници. Примахват всички блокажи, прегради, препятствия, негативни въздействия от всички сфери, аспекти на нашия живот. Изцяло ни се отварят пътищата на здраве, любов, щастие, късмет, финансов просперитет, семейно щастие, кариерна реализация. Тук в този канал на Касиел има много сълзи, много мъка, много разочарование. Придаваме абсолютно всичко горе на Висшия съд, от моето пространство, от пространството на всички, които ме слушат, от моята душа, от тяхната душа, от моето сърце, от тяхното сърце и се изискват присъди незабавни, като всеки, който е накърнил моето достоинство или достоинството на всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моя род, техния род, който е посегателство върху моите блага, техните блага, моята вяра, тяхната вяра, моето достоинство, тяхното достоинство, плаща веднага се плаща всичко и се придава на Висшия съд, извършва се 100% обратка през Висшия съд, издават се присъди, започва активацията на кармата на всички врагове в моето пространство, в пространството на всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моя род, техния род и за всяка наша сълза да се плати през жестока и скъпа цена. За всяка сълза, за всяка мъка, за всяко разочарование, за всяко ощетение, което сме преживели. Благодарим, благодарим, благодарим. Мизраел възстановява правилните контакти. Шавакиян изцелява мен и всички, които ме слушат от всякаква болка, мъка, нещастия, болести, възстановява връзките с висшите сили, с хранителите, наставниците, пазителите и учителите, както и с Твореца, и получаваме защита на всички нива от всякакви потресения, от измами, от посегателства, от физически и психически повреди, или мях ни ликува от всякакви разочарования, потресения, зависимости, от вредни навици, от несподелена любов, от вредни за нас отношения. Ориел възстановява здравето, любовта, щастието, късмета и финансовия просперитет, семейното щастие, кариерната реализация, връща отново света, светлината в нашия живот. Хазиел изплаща компенсациите. Благодарим. Нали знаете, враговете работят за нас и нас не ни интересува кой ни е накърнил, кой ни е измамил, защото този човек плаща със своите блага и колкото повече врагове имаме, колкото повече работят зад нашите гърбове, толкова по-богати и успешни ставаме ние в последствие. Така че за всяка наша сълза се плаща жестока цена. И Метатрон възстановява щастливата матрица на съдбата ни. Тук се примахва кражба на душа, продажба на душа, кражба на съдба, подмяна на съдба, кражба на партньор, подмяна на партньор,
кражба на отношения, подмяна на отношения, връща се изцяло и се възстановява щастливата съдба на мен и всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моя род, техния род. И Ксиел естествено възстановява финансовите ни потоци. Вихиях примахва всичкото си възможно негативно, кълдаство, видасло, видмасло, магически, енергетически негатив, всевъзможно вълшебство, всевъзможни поръчи, проклятия, с глаза, зло, слова, дела, мисли, всички си възможни негативни програми, подпрограми, структури, програми, всякакъв род и произход от всички си възможни източници. Примахват всички блокажи, прегради, препятствия, негативни въздействия от всички сфери аспекти на нашия живот. Изцяло ни се отварят пътищата на здраве, любов, щастие, късмет, финансов просперитет, семейно щастие, кариерна реализация. Вихиях намира предателите, съперниците, завистниците, ненавистниците, лицемерите, както и всички врагове, магиосници, колдуни и всичките черномагични практики и заклинания и ги предава на Висшия съд за 100% обратка, безвъзвратна и завинаги. Изцяло се освобождаваме от всевъзможна негативна енергия, а нашите врагове получават съответните наказания. Благодарим! Ябамях ни връща резултата в живота и ни задвижва. И Асалиях ни дава високо обществено положение, повишение, работа, успех, уважение и любов. И Гавраил, това са благите вести за тези, които искат да имат дечица. Ще имат дечица. За тези, които чакат да чуят за своите врагове, че са ги постигнало възмездие и има обратка. Има такова нещо. Ще го чуят. Анаел е съюза на споделената и хубава любов. При някой това е дългоочаквана среща с любим човек, тук предстои, както и за връзки, които са били в разклатено положение, стабилизация, възстановяване на съюз, както и помирение между някои хора, които се обичат и са по съдба. Запомнете, че тези партньори, които не са достойни за вас, вижте сили ги примахват от вашето пространство, колкото и да не ви харесва. Това е за ваше добро, винаги се разбира в последствие. Благодарим. Имах сях, това е личното развитие, връзката с Висшия аз, успешното учене, усвояване на уроци, преминаване през трудностите. Също така ще получим защита и талисмани от Великия Соломон. Получаваме защита от пръстена на Юпитер за победа, за високи доходи, за успех в любовта, победа в съда, победа на душмани и победа във всички направления в нашия живот. Също така талисман за подчинението на саламандарите получаваме. Този талисман на саламандарите отговарят за финансовите потоци, за земните блага и ние получаваме възможност да получим финансовите потоци. И сега точно това чаках, тъй като излезна Сахиел, излезна и картата, която ми трябва, благодарим на Соломон, както и богиня Фортуна е тук. Ние сега ще стабилизираме нашите финансови потоци. И нека да застанете ето така. Дясната ръка обърната нагоре, лявата ръка надолу. Това са потоците земя, небе, небе, земя. Мъжката и женската енергия. С дясната ръка ние получаваме енергия от небето, а с лявата ръка ние вкарваме енергия в земята и получаваме сила от земята. И съответно тези два потока, когато се нарушат, тогава започват различни проблеми в животите на хората. Вземете тази позиция. Само, че свещите решиха, че стана топличко. Ето така. Заставаме така. Нали, заставаме с тази позиция.
И тук като се вижда как се опитва се да се пречи, което означава, че много от вас имат нарушени потоци по магичен начин. Примахва се всичкото си възможно негативно кълдасловие, дасловие, масло, магически, енергетически негатив, всевъзможно вълшебство, всевъзможни поръчи, проклятия, с глас, завист, злост, слова, дела, мисли, всички си възможни негативни програми, подпрограми, структури, програми, всякакъв род и произход от всички си възможни източници. Примахват всички блокажи, прегради, препятствия, негативни въздействия от всички сфери, аспекти на моя живот и живота на всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моя род, техния род. И се примахват всички блокажи, прегради, препятствия, негативни въздействия от всички сфери, аспекти на нашия живот. Изцяло ни се отварят пътищата на здраве, любов, щастие, късмет, финансов просперитет, семейно щастие, кариерна реализация. Благодарим на висшите сили за изцелението, освобождението на нашите финансови канали. Примахва се всякакви негативни въздействия, кълдасловие, дасло, магически, енергетически негатив, всевъзможно вълшебство, всевъзможни поръчи, проклятия, с глас, завист, злост, слова, дела, мисли, всички си възможни негативни програми, подпрограми, структури, програми, всякакъв род и произход от всички си възможни източници. Примахва се сруб, срез на финансовите канали, блокажи, прегради, всевъзможни негатив и негативни въздействия върху финансовите канали. Примахват се печати на нищета, на разруха, на крах, на неудача и на бедност, на трудности. Изцяло се примахват всички блокажи, прегради, препятствия, негативни въздействия от всички сфери, аспекти на моя живот и животите на всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моя род, техния род. Изцяло се отварят пътищата на здраве, любов, щастие, късмет, финансов просперитет, семейно щастие, кариерна реализация. Възстановяват се финансовите потоци, финансовите канали се възстановяват и се възстановяват правата ни за финанси. И сега балансираме, който усеща енергията, ще усети. Възстановява се потока земя-небе, небе-земя и се балансира. И двата потока, когато се научим да ги държим в хармония, да текат през нас, в момента те текат в хармония, ги настройваме всички. Тези, които усещат, ще усетят. Тези, които не усещат, няма страшно, аз им ги настройвам, им ги възстановявам. И изцяло се възстановява благополучието, просперитета, високите доходи, прекрасната работа, високото обществено положение. Благодарим. Ето, потоците са стабилни, остават така за мен и всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моят род и техния род, за винаги, докато свят светува. Амин, амин, амин. Благодарим и в миналото, настоящето и бъдещето, така да бъде истина. Естествено, тук на моя канал съм поставила забрана за определени хора да не могат да се чистят. Това са такива хора, които се занимават с лоши неща и се опитват да се чистят на моя канал. Съответно съм направила така, че като дойдат тук да се чистят, ги барва Висшия съд и нищо хубаво не им се случва, така че е безсмислено хора, които се занимават с вредоносни дейности на други хора, или ме плюят, или са мои врагове, или са ме предали мен и са хора, които са се ползвали от моята добрина. За тях има забрана, за тях и за всичките им, и за целите им родове. Има забрана да ползват този канал. И съответно, когато го правят, за тях ще става още по-зле. Така че благодарим на висшите сили. Сега ще продължим. Значи аз тук съм настроила финансовите потоци с финанси и ще се научим на някои неща, които са полезни. Значи на вас ви е нужно в момента да си намерите някакво ароматно масло. Как гърми тук всичко в изчистването. И съответно при мен това е борово масло, но за вас може, това имах под ръка. Парите обичат ароматите, може да бъде лавандулово, розово, с каквото имате под ръка. Разтърквате си хубаво ръцете
И съответно взимате каквито пари имате и ги пипате с ръце. Парите е необходимо да бъдат обичани, уважавани. Те не са фикс идея и цел, те са средство за удоволствие. И само ето тук да засиля малко братчицата на другарите вредители. Така. И съответно с тези ръце избираме си една банкнота по ваш избор. Аз използвам петилевка и я ароматизираме. Помирисваме мириши, ароматизираме добре. Това служи като защита. И съответно на тази банкнота рисуваме следното. Я да видя дали се вижда. Така. Рисуваме ето тази решетка. Вижда ли се добре? Сега ще оправя светлината. Вижда ли се решетката? Да. Няма значение с какъв цвят го рисувате. Просто в момента нашия кукулино някъде ми отмъкна черния маркер. Щях да го направя с черен маркер. Но нямах време да го търся. Рисуваме тази решетка, която е отворена. Чертичка, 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 чертичка. Тук остава отворено. И рисуваме така. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Десет, 11, 12. И това служи като талисман за финансови потоци. Като този талисман си го взимаме и си го слагаме в портмонето. Като парите винаги ги слагаме така с главата надолу и казваме, ще го мушнем, напред с главата лесно влизат, напред с краката трудно излизат. Колкото звезди на небето, толкова пари в портмонето. Колкото пясък в морето, толкова пари в портмонето. И другите пари по същия начин. Нареждаме ги и винаги трябва да са наредени парите по големина. Така както е петица, десятка, десятка, 20. Нарочно съм взела повече пари, за да може да ви напрограмирам вашите портмонета. И ги слагаме така с главата надолу, като съм сложила и евро за тези, които живеят в чужбина. И ги подреждаме така и отново ги вкарваме в портмонето с думите. Напред с главата лесно влизат, напред с краката трудно излизат. Колкото звезди на небето, толкова пари в портмонето. Колкото пясък в морето, толкова пари в портмонето. И колкото риба в морето, толкова пари в портмонето. Може да си го наричате всеки път, когато вкарвате пари в портмонето, казвате това заклинание. Напред с главата лесно влизат, напред с краката трудно излизат. Колкото звезди на небето, толкова пари в портмонето. Колкото пясък в морето, толкова пари в портмонето. Колкото риба в морето, толкова пари в портмонето. И когато харчите някакви пари, казвате, че всичко, което харчите, ви се връща хилядократно. И благодарите винаги на Вселената, че имате парички за всичко. И така поставяме това портмоне тук на богиня
фортуна, която ще ни помага, и продължаваме да получаваме защити вълшебен камък, шамир, талисман за обладание на много блага. Т.е. това е потока на изобилието, който се активира за мен и всички, които ме слушат. Моите близки, техните близки, моя род и техния род. Изцяло ни се отварят пътищата за здраве, любов, щастие, късмет, финансов просперитет, семейно щастие, кариерна реализация. Тук се изцеляваме от всевъзможна мъка, печал, разочарование, разбито сърце, предателства и получаваме защита и победа срещу неприятности. Каквито и неприятности да имате в момента, вие получавате защита. Това е пръстена за борба с неприятности от Великия Соломон. И също така получаваме защита, която е магическа и ни защитава от всякакви тъмни мастери, както и посегателства от хора, които владеят някаква сила. Също така тук получаваме изцеление от нещастие, от трудности, от изпитания. Тежки период във вашия живот приключва и започват наградите. След всяко преживяно нещастие винаги следва някакво щастие и, например, ако ви се случи така, че са ви предали, примерно вашия любим ви е предал, навранил, винаги след това идва истински любим, който да ви обича и да ви носи на ръце. Затова не съжалявайте за никой, който си е тръгнал. Вижте сили винаги правят така, че ни разчистват пространството от боклуците, от некачествените хора и ги изчистват, за да може да дойдат качествените хора. При много от вас може да има в момента застой. Примерно вие искате да имате партньор, защото сте приключили някаква тежка връзка от преди това, обаче вие в момента се чистите и за да се обърне енергията и да започнете да привличате нов тип партньори, е необходимо малко време. Затова при много от вас има подготовка за правилните партньорски отношения и затова в момента няма на хоризонта нищо интересно. Затова не се отчаивайте. Това предстои да се случи. И тук получаваме също така и магическа защита от всевъзможни беди, защитени с всички сфери аспекти на нашия живот. И тук се изчистваме от греховете на нашите родители, тъй като, за съжаление, постъпките на нашите родители ни носят изключително много негатив. Ако нашите родители или баби или дядовци имало такива некачествени хора сред тях, които са вършили лоши неща и са навличали върху рода проклятия, нещастия, ние се освобождаваме от цялата родова карма и това, което тегне над нас и за него ние не сме отговорни, ние го изпращаме във Висшия съд и се освобождаваме, за да можем да живеем свободно. И тук ни се показва, че получаваме напътствия за благи цели и чрез ползването на нашата енергия и сила за добри дела, тя ще се увеличава, както и нашето благополучие, благосъстояние също ще се увеличава. И съответно тук получаваме и най-хубавата карта, която е с защита от абсолютно всички посоки. И това е Север, Луна, Амабиел, Поймон, Харан, Нимфа, Запад, Юпитер, Гаргател, Тюриел, Мамон, Тюбиел, Аерей, Юг, Сатурн, Тарквам, Глабарел, Пигмей, Еги и изток, Слънце, Караваса, Анабиел, Боел, Сильфан и Комисорос. От духите, от духовете на стихиите и боговете на стихиите, от всички престоли получаваме защита. Благодарим и естествено талисман на Марса, който ни гарантира победа срещу всякакви невзгоди.
и всякакви врагове. И сега ще направим, ще завършим този ритуал, предсказание и програмиране с едно последно предсказание, като благодаря на Венера Велчева, която ми подари уникален египетски оракул. И ние сега ще изтеглим три послания, три програми от боговете. Благодарим. И да видим какво ни дават. Ето така трябва да си бъде. Първият иероглиф се нарича Синеп. Той отговаря за здравето и съобщава, че вие напоследък сте преживяли стрес, предателства, разочарования. При някои от вас се обострили различни психологически или физически неразположения и той ви изцелява и ви учи как да се грижите по-добре за себе си, учи ви да се обичате, да се огаждате и настъпва изцеление, възстановяване на физическата матрица, на емоционалната матрица и се изцелявате от мъки, потресения и нещастия. Синеп помага за поставянето на правилни диагнози, за възстановяване на здравето, за успешни интервенции, операции и всичко свързано с вашето физическо, психическо, емоционално и енергийно здраве. Настъпва пълно възстановяване и изцеление от негатив. Благодарим! Вторият символ се нарича Шен. Той олицетворява движението, времето, както и слънцето, което се върти, както и земята, която се върти около слънцето. И този символ е поставен върху мъртвите, което като ги е движил за прираждане, т.е. Шен ви дава възстановяване. Вижте каква уникална комбинация се получава. Значи изцеление от здраве, от потресение, от предателство, от мъки, нещастия, травми и Шен е и зависимости тук. И Шен е символ, който ви движи напред и ви казва да не чакате идеалната възможност, защото всички възможности са идеални, да движите напред, да не засядате, да не се обсебвате. Той ви изцелява от всякакъв застой, от всякакво обсебване, вманячване и всичко, и примахва всичко, което ви пречи да движите напред. Благодарим. И ви изкарва от всякакви такива неясни и застояли ситуации, в които вие чакате нещо да се случи, обаче то не ви се случва, например. Шен ви учи да движите, да не запецвате. Сега, в това време, в което живеем, не бива да чакаме никого. Ние не трябва да се учим да вървим напред, който трябва да ни догонва, защото в момента, в който вие спрете да движите, започнете да чакате някой да се начуди, тогава вие изпадате в застой, вашата енергия спада в застой и започват всички сфери, аспекти на вашия живот да страдат. И естествено следващия символ, един от най-хубавите, защото той се казва Минат и това е символ на плодородието, на благополучието. Той е завършване на цялата триада, която изтеглихме и отговаря абсолютно на ритуала, тъй като това е символа на дай за да получиш, движи за да имаш резултат, успешно изцеление от болести, от нещастия, от травми и Минат сбъдва мечтите, т.е. това е изобилие от финанси, от любов, от здраве, от всевъзможни други благини, които Вселената ни дава. И сега изцяло отварям душата на мен и на всички, които ме слушат, за изобилието на цялата Вселена. От днес нататък животът ни ще протече в изпълнението на Божията воля и на силата на нашите души. Амин, амин, амин. Благодарим и в миналото, настоящето и бъдещето. Така да бъде истина. Това беше от мен за сега, скъпи приятели. Пожелавам ви много любов, много успех, високи доходи, сбъдване на мечтите. И ви чакам естествено с добри новини. Чао, чао!